родена в София в семейство на механик и микробиологична лаборантка. Има 5 години по-малка сестра. Завършва 35-та гимназия с изучаване на руски език, а след това Великотърновския университет със специалност руска филология и втора специалност български език и литература. През 2001 година напуска България и живее в Нова Зеландия. Практикува EMDR терапия от 2011 година, като достига до позиция президент на Австралийската EMDR асоциация. В момента е член на борда на директорите, на Комитета по акредитиране и стандарти и работната група по правила и процедури на Австралийската EMDR асоциация. Също така е консултант и обучител, акредитирана от EMDR Австралия и EMDR Нова Зеландия. Има 3 дъщери и 2 внуци. В България е за малко след участие в конференцията EMDR Европа. Добре дошла, Ваня. Добре съм те заварила. За нас е изключителна чест за целия екип да посрещне професионалисти човек като теб. Нашите зрители са видяли твоята визитка, но тя е толкова далеч от мащаба на личността ти, че по-скоро ми се иска така малко в контекста на нашите похвати от професията да се опиташ да сложиш няколко периода в живота си, в които монетата се обръщала, за да може да проследим пътя ти и да се опитаме да влезем поне малко в крак с това, което носиш в България като опит при това идване. С най-голямо удоволствие само задавай въпросите, за да знам как да ги структурирам тия периоди. Аз не знам дали можем да разделим на български и на чуждестранен, дали можем българският ти период да разделим също на някакви, периода на емиграцията на други. За това имаш пълната свобода. Както го чувстваш, така ни го разкажи. Благодаря много. Аз мисля, че за много хора монетата се е обръщала много пъти в нашия живот. Особено за тези, които бяха родени по социалистическо време и които израснаха по социалистическо време. След това трябваше да си намерят пътеките след промените на 89-та година. И аз мисля, че това беше, може би, първия път, когато монетата се обърна за първи път. Защото за много хора, които сега са младата генерация, това звучи малко като фантастично време или време, което е да се плашат по-младите, колко беше добре тогава или колко беше зле тогава, пък сега колко е добре или колко е зле, зависимост от перспективата. Но аз мисля, че началото на 90-те години беше, за мен лично беше много тежко, защото моята професия вече не беше търсена, образованието ми не беше търсено. Аз имах 3 деца. Имаше един период, в който имах един домат, 1 парче бяло сирене и 1 яйце за 3 деца. И тогава беше първия път, когато аз си казах, аз ще направя всичко възможно, това никога да не ми се повтори и никога да не се чудя с какво да си нахраня децата. Това беше първия момент, в който се обърна монетата. След което минаха 10 години и монетата се обърна втори път, когато аз имах с какво да си нахраня децата, те растяха, аз имам 3 много красиви момичета. И ситуацията в България започна да се променя в една посока, в която аз не бях сигурна дали ще успея да отгледам децата си, да им дам възможностите, които като всеки родител аз искам за тях. И освен това си мислех, че живота ми не е преминал. Това, че имам деца и че бях вече в края на 30-те си години, не означаваше, че ми е време вече да се предам. И в началото на 2000-та година започнах да си мисля, че може би е време да погледна извън страната. Честно да си кажа, преди това никога не ми е идвало на ум. За мен нямаше по-хубаво от България, нямаше място, което аз да искам, нямаше място, на което да искам да бъда. И 2001 година, 2000-та година през октомври реших аз заминавам и 2001 година на 8 февруари бях в Нова Зеландия. Пак хубаво място си избрала. Хайде да не спорим по този въпрос. Да, и аз мисля, че оттам насетне вече някак си монетата като че ли си падна на мястото, защото
това беше един много интересен момент. В момента, в който аз стъпих на този остров и усетих мириса на море, изведнъж имах това усещането, аз съм пристигнал. Нали знаеш как е, когато знаеш, че ти си пристигнал на мястото си? На твоето място. На твоето място. Беше някакво много особено усещане. Аз имах много бегли познанства в Нова Зеландия и пристигнах с един куфър с книги, една месомелачка, подарък от братовчетка ми, защото не знаех, че те там имат кайма, и една буца крава сирена. С това пристигнах в Нова Зеландия. А как я избра? Така завъртя глобуса и каза, тук ще бъда или? Не точно, но почти. Почти. Защото точно по това време имах една малка фирма за au-pair, за изпращане на млади хора в чужбина, където да учат език и да живеят с други семейства. И също имах договори с различни езикови училища, едното от които беше в Австралия, в Бризбен, в Квинсланд. И тогава ми дойде всъщност идеята, че аз изпращам всичките тези хора, защо аз не взема да помислят. Всъщност оттам тръгна. И за мен беше важно да съм сигурна, че ще се впиша в имигрантските изисквания. Така че избора беше между Канада или Нова Зеландия, защото по това време, нали, смятах, че мога да емигрирам или в едната, или в другата страна. И честно да си кажа, за Нова Зеландия беше, защото беше най-далеко от тук. Да. Всъщност, за мен е много интересен факта, че ти имаш едно източно висше образование и едно западно. И тъй като напоследък това е доста сериозна разделителна линия в нашата държава, тези, които идват учили навън и тези, на които не винаги могат да се доверят учили тук, просто така се получи до голяма степен. Може би заради големите корпорации, които влязоха в страната. Не знам. Но можеш ли да ни кажеш, съчетаваш ли тия две образования? С какво е положителното и какво отрицателното в двете обучителни системи? Това е много добър въпрос. И аз така съм си мислила, защото нали, с теб имахме малко предварителен разговор. Аз съм завършила първото си висше образование преди много години. Значи сега така малко ще има сигурно разлика в това как работи образователната система сега в сравнение с преди много години. Но първото нещо, което е голяма разлика, е, че в България е много трудно да се влезе висше, да се учи висше. Беше много трудно да се учи висше, да се влезе. Но който влезе, всеки завършва. В Нова Зеландия, и поне това със сигурност, нали, не знам как е в другите страни, в Нова Зеландия всеки, който постига определен успех в средното си училище, има право да учи висше. Ако цялото училище завърши с определен успех, цялото училище може да се премести в университета. Но влизането в университета не означава автоматическо завършване. Да. Така че там всъщност критериите се издигат с всяка година и с всяка година може да се наблюдава как хората или отпадат, или профилират в специалности, които не изискват голямо натоварване. Това са първите разлики. Ако мога да вметна, Кажи. Сега разбирам защо си добра и на старта, и на маратона. Благодаря много. Добре. Но пък от друга страна, аз съм завършила висшето си образование в Велико Търново. Това ме научи на дисциплина. Защото не можехме да си позволим по това време да не сме подготвени, да не учим. Да не говорим, че на мен образованието ми беше в руски и български език и то си има и нали, технически страни. Ти искаш, не искаш, трябва да научиш речника, трябва да научиш граматиката. Да. Същото е, предполагам, с техническите дисциплини. Но пък от обратната страна на монетата нямаше абсолютно никаква възможност за креативно мислене. На мен ми беше изключително трудно в университета в Окланд, като имах по един от предметите, не си спомням по кой предмет, трябваше да напиша критическо есе върху определена статия. Аз не знам какво значи критическо есе. Аз не знам как се пише критическо есе. Да не говорим, нали, че аз съм вече на 40 и отгоре години
а млади деца на по 18-20 години въобще не се притесняват, защото те го имат това още от средното си образование. И бях редовен посетител в библиотеката. На библиотекарката сигурно и бях омръзнала. Но така, аз мисля, че това е разликата, че когато се учиш на мислене извън шаблона, това ти дава възможност след това да прилагаш тия умения. Нали? Да. Ако си мислиш, че тая тухла стои тук, тази тухла трябва да е тук, и ако не дай Боже нещо се размести, и край вече хората се шашкат и не са в състояние нищо да направят. Това е проблема с този тип образование, с което аз се сблъсках тук. Да. Но иначе, аз мисля, че специално при мен едното ми образование помогна на другото. Със сигурност, след като стигаш до позиция председател на Асоциацията за Нова Зеландия, Австралия, Океания, дълго можем да изреждаме. Ние можем само да се гордеем като българи с твоите постижения, но това е, нали, недвусмислен факт. На мен обаче ми е много интересно през последните 2 години, в които ти и на нас много помогна като общност и на колегите. Какво се промени с това развитие на технологиите? С изолацията, която още повече засили развитието на технологиите, и е впечатляващо колко бързо и добре боравиш с всякакъв вид апликации, успя да ни координираш 3 континента в срещи, което, нали, поредния факт, че ти се справяш страхотно с всякаква промяна. Но кажи на нас какво забеляза, тичайки успоредно с промяната? Какво стана с хората? Значи, технологията е нож с 2 острията. И тя ни дава голяма възможност, както казваш, нали, да свържем 3 континента по едно и също време, нали, независимо от часовата зона, да се обучаваме, да общуваме, да обменяме опит. Но от друга страна, моето лично мнение е, че технологията също създава много социална изолация. Как се отрази на симптоматиката на клиентите ти? За съжаление, много хора, които имат тревожности и притеснения, се чувстват изключително комфортно, че не им се налага да пътуват, нали, за техните часове с мене. Да. Особено по време на COVID, нали, всички работехме онлайн, всеки беше на видеовръзка, и това е нещо по някой път засилва всъщност социалната изолираност, засилва социалните тревожности, засилва депресивните състояния, защото всеки живее в някакъв такъв много изолиран свят и всичко, което е от вратата навън, става все по-страшно и по-страшно. Така че това за мен не е много положителен ефект. И аз съм имала много разговори с мои клиенти, при които, когато вече, нали, имахме възможност да си общуваме на живо, те просто не искаха и ще намерят най-различни извинения да не идват, нали, на диндивидуални сесии и да предпочитат онлайн дистанционната работа. Работа. Така че, според мен, това е нещо, с което трябва да се борави много внимателно, като огъня. Да. И тъй като стана дума за твоите клиенти, ти си EMDR терапевт. Напоследък много се говори за магията на тази терапия и за това, че хората наистина са с усещането, че се случват чудеса с тях. Ние във видеото, което ще раздели 2 части на нашия разговор, ще дадем повече информация, но ми се иска да ни кажеш за впечатляващите, останали в съзнанието ти случаи с твоите клиенти, защото имаш огромна, много богата практика и дори не мога да се ориентирам от кой край на спектъра, с който работиш. Като почвам от затвора, да свършим до бедствията в океана. Разкажи ни някои твои случаи, които ще са интересни. Благодаря много за този въпрос. Това е също нещо, което хората трябва да го изпитат, за да могат да го оценят. Нали? Аз, ако ме оставиш, мога да говоря сигурно 5 часа за работата. Искам да те оставя. Да, но не сега. Не сега. Интересното нещо, което е част от работата в EMDR е, че говорим за преработка на травмиращи спомени, на травмиращи ситуации и то травма така в по-широкия смисъл на думата. И когато говорим, че хората успяват, нали, да преработят тези отрицателни събития по адаптивен начин, те не само, че се намалява психопатологията, но също
те успяват да се впишат в социалната среда по един здравословен начин. И аз това е, което искам да кажа. Нали, няколко думи за два случая, които така веднага ми изкачат в ума. Единият от тези случаи беше работата ми с клиентка Маори, която е имала много продължителна травма на физическо и сексуално насилие, когато е била малка и така до ранната им младост. И тази жена е имала много тежка дисоциативна реакция и при една такава ситуация те се събират роднини на някакво парти в къщи, пият алкохол и нещо активира тази травма. Тя дисоциира и по време на този дисоциативен епизод, без да осъзнава, убива братовчетка си с нож. И значи това е стартовата ни база. И тази жена е изпратена при мен, след като е излежала 20 години в затвора. И тя ми казва, тя е една голяма жена, аз съм дребен човек. И тя ми казва, без неуважение, Ваня, но аз съм правила терапия през цялото време, докато съм била в затвора и аз не мисля, че ти можеш да ми помогнеш. И значи това беше, нали, стартовата ни позиция. Аз работих 1 година с нея, тя си водеше записки в една тетрадка. В края на всеки час моят въпрос беше, кажи ми сега какво научи за себе си. И тя ми казваше, Ваня, през цялото време с този въпрос. Нейният най-голям проблем беше, нали, от практическа гледна точка, че тя не можеше да си общува с мъже. И тук не става дума за интимно общуване, нали, да отиде в социалните служби. Ако се случи мъж да е човека, който трябва да й обработи документите, да отиде в поликлиниката, ако се случи мъж да седне до нея. Тя просто изпадаше в някакви такива много силни емоционални състояния и през цялото време си създаваше проблеми. И значи след като ние свършихме тази работа 1 година, нейното най-голямо желание беше да се върне на работа, а не да е на социални помощи. И аз си казвам, аз абсолютно вярвам в тебе и искам само да ми изпратиш текст, когато получиш работа, защото аз знам, че ти ще получиш работа. Тя ми изпраща текст 1 година по-късно, беше точно по Коледа и ми казва, Ваня, аз работя, по това време се копаха едни тунели в Окланд, там се прокарваше един път. Аз работя, чистя тази машина, която копае тунела, тя е много голяма машина. И аз съм единствената жена в колектив само от мъже. Значи, и нали се сещаш? Да. И това за мен какво постижение в тази социална, здравословна социална среда. Так, това е магията на EMDR. Това е магията на Ваня Митева. Благодаря. Нали, да кажем комбинирано. Да. Но това беше много интересен случай. И другия случай, който за мен беше също така много важен, едно момче, също маори, който беше някъде около 20 на години или ранните 20-22 годишен. Това момче също е имало голяма травма в живота си. Той беше в към специализиран диспансер за работа с маори и за него най-големия проблем беше алиенацията от неговото семейство. Маорите са колективистично общество, както българите, нали, те живеят в семейство, те принадлежат на семейството, на рода. Мама, тата и аз. След това имаш роднините, след това имаш по-големите роднини, те са на племена и всеки има много голяма силна гордост и силно чувство за принадлежност. Това момче го нямаше това чувство за принадлежност, защото беше насилено от дядо си, е бил насилен сексуално и физически от дядо си. А това означава, нали, че в тази иерархия, нали, човека, който би следвало да ти е пътеводител и да ти е пример, нали, той фактически те насилва сексуално, насилва те физически и така нататък. И за него той нямаше контакт с неговата си култура, което е много тежко нещо за маорите. С него работих много по-кратко време, трябва да са били само няколко месеца.
Но това, което ми направи впечатление, когато вече да приключваме последния час, и аз му казвам, добре, сега, това тежко чувство, нали, как изглежда, нали, ние решихме, че изглежда като катран, нали, как ще го изчистиш това чувство от тялото си, от душата си, от психиката си. И той казва, аз мога да отида да вляза в океана, защото за маорите океана е свещено нещо. Да вляза в океана, нали, и това нещо ще се отмие, добре, продължава нататък. И изведнъж, аз го питам сега какво забелязваш, изведнъж той ми казва, These are my people. Това са моите хора. На мен ми се приплаква и сега, като се сетя за него. Защото това е нещо, което няма друга терапия, която да е в състояние да създаде този контакт, вътрешен контакт с общността, с цялото, нали, със света. Така че такива неща се случват в тази работа. Вярвам, че всички искат да разказваш поне 10 епизода, но сме ограничени във времето, разбира се. Дано не те преследват много онлайн сега след този епизод. Разказваш за Маори, но всъщност ти си човек, който много обича България. Как се справяш с носталгията, Ваня? Какво ти липсва най-много от тук? Да, това е тежък въпрос, защото сега на мен ми липсват много неща. На мен ми липсват миризмите, на мен ми липсват кебабчетата, на мен ми липсва шкембе чорбата. Липсват ми пазарите, липсват ми шегите, липсват ми различните диалекти на България, липсват ми миризмите. Да не говорим за семейството, да не говорим за приятели, близки, роднини, с които нали, ние непрекъснато поддържаме контакт. Как се справяш? Ами не се справям. Идваш си от време на време, не да не идваш. Да, точно за това. Идвам си и нали, опитвам се да си идвам колкото се може по-често, но също така нали, работата ми с колегите тук. Да. И съм приела, че винаги ще има по едно зърно, защото аз смятам, че имам двойна идентичност. Нали, след 22 години в Нова Зеландия аз познавам страната, за мен това е мястото, където си тежа на мястото, но също нали, България е също място, където си е моето място, това си е моето кюшенце в света. И съм приела, че винаги ще има по нещо, което ще ми липсва, независимо от това къде съм. Но това също ми дава и надеждата, че ето аз пак имам възможност да си дойда. Да, като световен обучител, който идва от конгрес в Болония, очевидно все по-често се надявам да си идваш, защото ти вече си световен обучител. И се надявам, че ще те виждаме по-често. Знам, че трябва да приключа разговора. И ми се иска, не мога да ти дам миризмата. Знам колко обичаш 24 май. Знам колко обичаш божурите и люляците. И ти направих нещо. Дано не обземе голяма част от ръчния ти багаж. Това са моите божури и люляци за теб. О, майко мила, това за да е толкова красиво. Ти напомнят за България, за пролетта, за 24 май. Това е толкова красиво. Много ти благодаря. Това е чудно. Аз не знам кой го вижда, и кой не го вижда. някъде в лимбичната ти система да се събужда спомена за миризмата. Абсолютно, абсолютно. Това са ми най-любимите цветя. Божурите са ми най-любимите цветя. За това ги направих. И люляците. И аз съм си насадила един люляк в къщи, обаче не мога да си насадя божури, защото е топло. Ето, имаш. Да. Просто чудно, направо ми стопли сърцето. Много се радвам, Ваня. Много се радвам, ще го приберем. И сега, след кратка почивка, ще продължиш разговора с другата Владимирова, който ще се движи. Ще получат зрителите още от теб. Няма да те пуснем така лесно. Благодаря ти, че открадна от малкото време в България. Знам, че 2 дни пътуваш до тук и 2 дни обратно. И ти благодарим за всеки миг с нас. Почини малко и продължаваме. Благодаря много. Yes. Благодаря. EMDR в превод на български означава десенситизация и повторна преработка на информация посредством движение на очите. През 1987 година доктор Шапиро случайно открива, че движението на очите по определен начин облегчава негативната емоционална симптоматика.
И EMDR е призната от Световната здравна организация през 2013 година за един от двата най-ефективни методи за работа с посттравматично стресово разстройство, основани на научни доказателства. Помогнала е на милиони хора, включително на принц Хари за преодоляване на травматичните му спомени. Специално място в терапията заемат процедурите за интервенция и стабилизация на синдрома на острия стрес, разработени от доктор Игнасио Хареро, който е най-големият световен специалист в хуманитарни кризи с терапевтична практика по целия свят. През април тази година, благодарение на личните контакти на Ваня Митева, той обучи и сертифицира 33 български психолози за хуманитарна помощ в критични ситуации. Първата им мисия беше на 3 юни тази година в село Каравелово, където работиха с 26 човека с симптоми на посттравматичен стрес вследствие наводненията в района. Ваня, добре дошла във втората ни част. За нашите зрители казвам, че ние оговорихме да бъде разговорът на ти. Точно така. С твое съгласие. Благодаря и аз. Много хубаво и оптимистично завърши вашия разговор с Ани по отношение на втория шанс, защото на мен ми се струва, че на всеки човек му се иска да вярва, че втория шанс предстои. Има ли за хората значение кога живота им дава втори шанс? Подготвени ли са психологически, разпознават ли го, търсят ли го? Как трябва да подходи човек към това да му се случи втория шанс в живота? Това е много интересен въпрос, защото аз мисля, че по някой път хората си казват: аз съм прекалено стар, или аз съм прекалено уморен, или аз не съм сигурен точно какво искам да направя. Ако започнем от най-елементарния отговор е, всеки ден, когато ние си отваряме очите и когато си поемаме сутрин въздух и си правим кафето, щом се събуждаме всеки Божи ден, имаме втори шанс. Нали, това е, да започнем от това, че ние забравяме, че живота е нещо наистина прекрасно и по някой път, за съжаление, на много места наблюдавам, че има хора, които казват: аз това ще го направя по-късно, или аз тая блуза ще си я нося по-късно, или аз... И всичкото ние в бъдеще време. Нали? Но проблема е, че това бъдеще, ако ние не си го направим, няма кой да ни го направи. Е много несигурно. И е много несигурно. Но другото, което е, че аз си мисля, че когато решим да направим нещо, когато решим да опитаме каквото и да е било, имаме 50% шанс да успеем. Нали? Или ще стане, или няма да стане. Обаче, ако не се опитаме, значи 100% няма да стане. Взимам повод и от разказа ти за това как ти решаваш да потърсиш твоя втори шанс другаде, и то много далеч, на много различно място. И това е много мотивиращо според мен за хората, които ни гледат, и наистина много често си казваме: твърде съм стар, твърде съм млад, твърде е рано, твърде е късно. Да. А си струва човек да опита. Работиш предимно извън България. Има ли според теб разлика в начина, по който хората търсят психологическа помощ в България и, например, Нова Зеландия или на други места, където си работила? Аз мисля, че има. И аз мисля, че причините за това са различни. В Нова Зеландия, като в повечето от така наречените напреднали западни страни, ходенето на психолог е част от ежедневието. Нали, приема се, че когато ти имаш проблем, и аз мисля, че това съм си го говорила и с Ани Владимирова, ние си караме колата на технически преглед, обаче като имаме психологически проблем, по някаква причина ни е страх да отидем на психолог. То е същото. То е технически преглед на психика. Точно за това те питам, защото някак си тук се приема за нещо срамно, нещо, което трябва да скриеш. А психологическото здраве е така важно, колкото и физическото. Щом полагаш усилия за физическото. И за мен е интересно на какво се дължи това. На усилия на държавата да създаде условията, на народопсихология. Какви са твоите наблюдения? Аз мисля, че до известна степен е и от двете страни. В Нова Зеландия държавата има много добра структура за подпомагане на психическото здраве. Не е достатъчно, както навсякъде по света не е достатъчно, но има много добра структура, има си организации, има си закони, има си професии, които
са длъжни да спазват определени правила и професионалистите, които предоставят тия услуги, психологически услуги, са длъжни да спазват определени правила. В България това не е много ясно. Нормативно. И другото, което казваше, народопсихологията. Сега, може това да е мое впечатление от годините, в които аз съм живяла, но как се решаваха проблемите? Побиваш шишето с ракия на масата, викаш комшията или викаш братовчета, сядате, пиете по 2-3 ракии, или се карате, или плачете и на другия ден всичко е добре. Това не винаги е достатъчно. Да не говорим, нали, че не е здравословно. Ние имаме един такъв менталитет, той ли ще ми решава да мене проблемите. И ми се иска да вярвам, че с годините го преодоляваме, но май не е точно така. Аз мисля, че това е част от народопсихологията. И отново казвам, нали, това може да е мое впечатление. Българина като цяло е подозрителен. Недоверчив. Да, и недоверчив. Ама ето, аз искам да ти откъде на къде ще ми кажеш какво трябва да правя, или аз ако ти ги кажа тия работи, аз не знам къде ще отиде тази информация и така нататък. И мисля, че има просто много misconceptions. Хората не разбират всъщност какво означава да се ходи на психолог. За тях това е, ти си вече луд и трябва да те затворят в лудница. Нали? Това е. Едното върви с другото. Има стигма и липса на доверие. Абсолютно стигма и липса на доверие. Докато от примерите, които ти даде в първата част, става ясно, че хората идват при теб с доверие. Дори жената, за която разказа, и тя ти казва, аз не вярвам, че ще ми помогнеш, но все пак следва протокола и опитва. Да. Което е много, също първата стъпка за решаване на проблема, да опиташ. Да. Аз до някъде смятам, че в това се корени проблема с нашата реакция по време на COVID-пандемията. Тоталното недоверие към мерките, към очакванията ни да реагираме като общество на ситуацията. Как се случиха нещата в Нова Зеландия по това време? Много различно. Много различно. И аз просто изказвам съболезнования към всички, които са загубили близки и роднини в резултат на пандемията. Включително ние имахме хора в семейството моето, които починаха. Но разликата беше от земята до небето. Ние имахме... Първият случай на COVID беше в Нова Зеландия в началото на март месец. Малко по-късно. И когато вече се установи, че първият случай е в страната, министър-председателката каза, затваряме страната. Ама няма искаш, няма не искаш. Самолетите са на земята, всички са вкъщи 6 седмици и междувременно се задвижи ситуацията с ваксините. Даже имаше много брожение, че не са били доставени достатъчно бързо. Започнахме ваксините около 6 месеца след първия случай в страната. Имаше изключително строг мандат. Медицинските професии, полицаите, митничарите, никой не можеше да ходи на работа, ако не е вакциниран. Отново, ако не искаш, не си на работа. Имаше помощ за хората, които трябваше, нали, да спрат да работят, защото бяхме в локдаун. И това нещо спаси населението. За първите 2 години от COVID, когато, нали, хората измираха като, не знам, като в най-тежката фаза, да. Най-тежката фаза. Ние имахме около 1000 човека починали. Ние сме страна 5,5 милиона. А как приеха хората, обществото, тази ситуация? Повечето хора, и това мога да го кажа със сигурност, защото аз, нали, съм там, някъде около 95% от хората бяха съгласни. Това е много голям процент. Да, имаше хора, които не бяха съгласни и в тези хора се включваха, нали, специалисти, даже медицински лица. Имаше хора, които, нали, предпочитаха да не ходят на работа, отколкото да се вакцинират. Аз имах една от моите колежки, на които правя супервизия. С нея имахме много разговори. Тя ми беше казала, тя не е от, нали, тя е от една европейска страна, и тя ми беше казала, аз си отивам вкъщи, няма да се вакцинирам. Нали. Но в последна сметка тя се вакцинира, естествено, нали, всичко беше спокойно.
тези противниците на ваксините са винаги много вокални, много силни, като много гласови. Но те са много малък процент. И това даде възможност на страната да се придвижи напред. Само дето беше много тежко, защото тези противници на ваксините, имаше марш, нали? Това все пак е страна, където имаш право да си изразиш мнението. Точно така. Нали? Човешките и гражданските права. Концентрационен лагер и ти отиваш в тази барака, ти отиваш в оная барака. Но имаше си много силно брожение срещу тези ваксини. И въпреки всичко, отново казвам, ваксините спасиха страната. До този момент ние имаме, след като страната беше отворена, имаме може би някъде около 3000 човека да са били най-много починали от COVID или от свързани с COVID усложнения. И сега вече времето след COVID, като специалист, какви са щетите, които нанесе изолацията, локдауна, несъгласието, липсата на свобода дори в дългосрочен план, несъмнено, това вие специалистите вече го забелязвате. Това беше една ситуация, за която никой нямаше представа какви ще са резултатите. И сега се сблъскваме с последствията, защото социалната изолация даде много тежки отражения на хората. Ние сме социални животни, хората сме социални животни, ние имаме нужда от това общуване, нали, човек с човек. Даже част от нашите невротрансмитери, нали, окситоцин е хормон, който се отделя само когато си общуваш лице в лице. И значи тази социална изолация създаде много психически затруднения. Създаде много затруднения в семействата. Създаде много затруднения между генерациите. Да не говорим за децата в училище, които те изкараха 2 години нали, онлайн, офлайн, една седмица едното училище, онлайн, изобщо беше такава бъркотия, че даже сега Министерството на образованието беше дало допълнителни кредити на учениците от гимназиите, които завършват тези години, нали, им дава допълнителни кредити като стимул, само заради тази объркана образователна система. Аз мисля, че това е тежко. Резултатите ще ги видим в бъдеще. Но очакваш, че ще има такива. Но абсолютно. Аз ги виждам. То не е. Аз ги виждам и хората сега се опасяват да се върнат обратно на работа, защото има много страх. Ами ако се разболея, какво ще се случи, нали? Да не говорим пък за професиите, които имат страшен бърнаут, като медицинските лица, като психолозите, защото това нещо товари, нали? Да, беше най-тежко, безспорно, за медицинските. Да. И нали, като цяло това е въпроса, да прецениш кое е плюса, кое е минуса на такава ситуация. Нали? Дали да дадеш възможност хората да оцелеят физически, да имат психически проблеми, или да оставиш ситуацията да се развива и после да помагаш на когото може. Нали? Дали е по-добре да дадеш, да оставиш нали, COVID да се развива и да имаш 40 000 умрели, или да дадеш много силен натиск върху общуването на хората и физическото оцеляване да е осигурено, обаче психическото здраве да е ощетено. Така че не се знае още кой е прав, кой е крив. Различните държави направиха различен избор. Сега ще видим в дългосрочен план. Но да, ти си права, че в голяма степен това се отрази на децата, защото техният живот се обърка по един странен и необясним за тях, особено за по-малките деца. Как го виждаш ти през погледа ти на човек, който работи вероятно и с деца? На какво трябва да обърнат внимание родителите? Социалното общуване.
да не би някой, не дай Боже, да повърне или някой да се изкашля, защото ето аз се разболявам. И това са неща, които, за съжаление, те ги получават, нали, ние ги бомбардираме с тая информация и едно дете с психиката, нали, на дете или на тинейджър, където още мозъка не е достатъчно развит, нали, те ги виждат нещата черно или бяло. Или си болен, или си умрял, или си жив, обаче ако си жив, трябва да си на компютъра. И това е нещо, което ще има страшно много работа в тази сфера. Това, за което говорихме, че технологиите са нож с две остриета. От една страна, безспорно, те са света на децата днес и без тях няма как да се продължи, защото това е естествената им среда. От друга страна, емоционалната, социалната интелигентност би могла да се развива само в общуването. Само в общуването. И природата, това е другото, което, нали, децата, като са вкъщи през цялото време на компютър, губиш усещането ти за връзка с природата. Губиш чувството ти за това да пипнеш нещо, да помиришеш нещо, да усетиш нещо. За офлайн света. За истинския свят. Нали? За истинския свят. И ние всички работим с компютри. Ние всички сме на телефоните си. Нали? Пази Боже, ако нещо телефона ни падне и батериите умрат. Това е стрес. Това е стрес. Но и ние даваме лош пример. Нали? Да. Така че всички имаме роля в това. Аз видях, че ти си специалист по травмата. Кои са най-често срещаните травми, може би от гледна точка на мястото, където живееш сега? Защото и са хората, с които се срещаш, на които ти се натъкваш в годините. Това е хубав въпрос. Значи, травмите можем да ги разделим на травми, които са свързани с физически проблем, в смисъл щупил си ръка или си направил катастрофа и така нататък. И други травми, които те се наричат травмите, които са свързани с сексуалното насилие. Аз се чудех как е точно думата. Но във всички случаи това е... Аз съм специалист специално в сексуалното насилие. Много работя в тази сфера. И за съжаление това е нещо, с което се сблъсквам много често. Статистически се приема, че около 25% от мъжете ще са изпитали една или друга форма на сексуално насилие и някъде около 30 до 40% от жените, доколкото си спомня, ще са изпитали една или друга форма на сексуално насилие. Сега статистиките се променят, нали, за жените, особено е повече, защото те се включват и всичките тези, нали, изнасилвания по време на срещи и така нататък. За съжаление, много, много често срещано. И това също ме кара да си мисля, че има нещо, където ние не правим... че има нещо, което ние не правим достатъчно. Дали не правим достатъчно образование на младите хора, дали не правим достатъчно интервенции на по-възрастните хора. Но това е също работа, която е много благодатна, защото аз виждам промените у хората. Тези травми по-чувствителни ли са, в смисъл по-малко склонни ли са да говорят хората с такъв тип психологически травми, отколкото, например, с други, които биха имали от детството по различен характер? Те са по-трудни за работа. Хората така по някой път смятат, че не могат да се доверят напълно. Нали? Но в Нова Зеландия има специализирана организация, която се занимава с травми, дали са физически в резултат на физическа щета или са психически в резултат на насилие, физическо или психическо. Те всички се водят травми и си има специализиран процес, в който всеки може да участва, нали, всеки, който иска. Така че не е толкова хората да имат предубеждение да се плашат, но е некомфортно. Но това, което аз намирам в работата си с този тип клиенти е, че това е по-продължителна работа. С физическите травми, независимо от това какви са травмите, всичко се движи много по-бързо. Защото при психическите травми, особено от сексуално насилие, се нарушават основите на нашето вярване за нашето съществуване. Нали? Ние си мислим, че
ние сме нали, неразбиваеми, че ние сме безкрайно силни, че лошите неща ни се случват по случайност, че бъдещето е предвидимо и когато нали, някой от твоето семейство или някой съсед или близък приятел на майка ти и баща ти прави неща, които не би следвало да се случват, нали, това ти се нарушава, тези базови вярвания, че живота е хубав и че нищо лошо няма да ми се случи нарочно, това се нарушава, това се развива. Уязвим. И оттам нататък вече, когато ти нямаш тая основа в себе си, е изключително трудно да се изгради обратно, нали, за да се възстанови тая вяра в себе си. Аз това смятам, че е най-трудното. Ти какво би посъветвала родителите за признаци, които да наблюдават, например, при децата си, които биха показали, че детето е жертва, защото има го това разбиране, това на мен не може да ми се случи. И вероятно е нужно да бъдем много бдителни в тази посока, защото, както вече казахме, хората се срамуват, децата още повече не. Какво би следвало да направят родителите по отношение на когато наблюдават децата си и виждат определен тип симптоми, които свидетелстват за нещо, което се случва на детето? Това е много интересен въпрос. Преди да отговоря, първото нещо, което трябва да кажа, родителите трябва да вярват на децата си. Защото толкова много деца, които могат да кажат нещо или да подскажат нещо, родителите не им вярват. Те казват, това не може да бъде вярно. Ти, Чичо ти, Пешо е чудесен човек, или Леля ти, еди коя си е най-страхотната ми приятелка и така нататък. Нали? Това е първото нещо, да вярват на децата си. Другото, което ако се започне от най-малките, много често, особено ако има сексуално насилие за дете, което е в ранна детска възраст, те го проявяват при игри. При игри то се казва сексуализирано поведение. Значи дали ще играят с кукли, ще слагат едната кукла върху другата, дали ще имат жестове, които са явно нетипични за тая възраст, нали? Да обръщат специално внимание на гениталиите си, нали? Или да имат определено поведение, нали? Момичетата да пипат момчетата в детската градина или момчетата момичетата, което е различно от нормалното от нормалното разглеждане на тялото на другия пол. Нали? Всяко дете ще е любопитно, нали? Ако аз съм момче, как изглежда едно момиче, или ако аз съм момиче. Но това е различно. Това е, когато едно дете отива и започва по много такъв нарочен начин, нали? Да прави търкащи движения или да ляга върху другото дете. Това са поведенчески такива симптоми, които могат да се видят. Най-различни видове депресии или ако има някаква много силна емоционална реакция, когато определен човек пристига на гости в семейството. Нали, или ако има, вече когато стигнем до по-нататъка, ако има някакви видове на самонараняване. Нали, това всичкото са такива зов за помощ. Нали. Аз има проблем, който не разбирам. Започването с алкохол или наркотици в ранна възраст. Има едно нещо, което се казва травматичен ефект на сексуалното насилие при деца. И те са 4 различни големи групи. Нали. Едното е за поведението, за различните, нали, объркана представа за това какво е обич и какво е грижа. Другото е за стигма, когато едно дете се плаши и се крие. Другото е с употребата на наркотици и така нататък. Най-важното е, че при тези деца на тях чувството за доверие, нали, е разбито. Но всичките тези симптоми трябва да подскажат, че има нещо. Да, защото в противен случай травмата остава за целия живот. Травмата остава и става по-голяма, защото това е нещо, което расте. Нали. То се върти, тези изживяванията, те не могат, мозъка не е в състояние да ги преработи по адаптивен начин. И тези спомени, те остават фрагментирани и те създават един процес на хаос в мозъка и те през цялото време се въртят в ума на този човек, защото те не могат да бъдат преработени по начина, по който всяко друго събитие в живота
добро или лошо може да бъде преработено. Така белязва целият човек, целият човешки живот. Да, да. Ти си за кратко време в България, не знам дали си обърнал внимание на един много актуален дебат в нашето общество, свързан с Истанбулската конвенция, джендерите, пола, кога децата си определят пола, кой им определя пола. Има ли такъв дебат в Нова Зеландия? Как тази тема се коментира? Ние сме доста консервативно общество. Може би това е една от причините, поради която тук диалога се води малко истерично, малко без аргументи и от двете страни. Отговора ми е: няма такъв проблем. Има проблеми, които са малки, които са, нали, има хора, които са много консервативни, има хора, които си имат предубеждения, които си имат предразсъдъци. В Нова Зеландия това всичко е урегулирано. В Нова Зеландия хората от така наречената дъгова комуна, защото не знам как точно да го кажа, Rainbow от LGBT обществото. Да, там имат право хората да се женят, да сключват брак, имат право да се наричат както си искат, имат право да очакват към, например, независимо от това дали си роден като момиче, ако ти не се идентифицираш като момиче, да се обръщат към тебе с неутрален като член, като то. Аз имам на един клиент, дъщеря му е така и даже то не е то, ами е те. Да, моя грешката. Да, и това е, нали, начинът, по който се общува. Даже сега гледам в различните организации, където има официални подписи, нали, под имейлите, се пише, например, Ваня Митева и в скоби се пише тя, нея. Защото аз може да съм Ваня Митева, обаче да съм те, тях. Значи това е начинът, по който ти официално казваш: ето аз искам да се обръщаш към мене в женски род, в мъжки род, нали, в неутрален род и така нататък. И отново, ние не можем да кажем на хората: не, това е правилно, това е неправилно, защото статистически ние знаем, че, нали, има хора, които са напълно хетеросексуални, има хора, които са напълно хомосексуални, има хора, които са по средата на този континуум. Има хора, които имат гениталите на двата пола. Има хора, които са така наречените androgynous, така ли ще е и на български, нали, които на практика не можеш да ги определиш към нито един от двата пола. Нали, тези хора, те не са някаква фантазия, те съществуват и те работят. Те допринасят в обществото, те имат семейства, те се грижат за къщите си, те си извеждат кучетата на разходка. Кои сме ние да взимаме ролята на съдници и да кажем: ти си крив, ти си прав, само защото ти се идентифицираш така или само защото ти си се родил по един или друг начин? Това за мен не е много ясно. Защо тук може би проблема идва от даването на изключителна публичност и концентрирането на внимание, докато вероятно там има една толерантност в обществото. То е свикнало да живее по този начин и не се налага да избухват, за мен, съществуващи теми, като това трябва ли да има такъв парад или не трябва да има такъв парад. И ми се иска да вярвам, че нашето общество ще върви към това да живеем заедно нормално, без да е необходима. И за това те питам, как се приема това? Учат ли го децата в училище? Защото това тук е голям дебат. Какво да учат? Избухват скандали, свързани с съдържание, което едни хора намират за крайно недопустимо. Други пък. Изобщо в нашето разделено общество всичко е много крайно. Така, сега, нека да обърнем монетата. Да. Ти кога разбра, че си хетеросексуална? Приемаме, че си хетеросексуална, нали, заради дебата? Трудно ще ми е да кажа, сигурно много назад във времето. Как реагираха твоите родители, когато им каза, че си хетеросексуална? Осъдиха ли те? Казаха ли ти нещо? Не вярвам да са имали други очаквания. Така, как те приеха връстниците ти, когато ти им каза: аз съм хетеросексуална? Имаше ли някой, който да каже: олеле Боже, как можа?
Не знаеш, никога не съм си задавала тези въпроси, защото никога не съм имала такъв проблем. Ето това е проблем. Това е проблема. Значи, когато има някой, който се идентифицира по начин, който е извън мейнстрим, нали, ние трябва да ги задаваме тия въпроси. А защо не обърнем монетата, да зададем какво означава да си хетеросексуален? Ако някой е хетеросексуален и не е семейен, никой не го съди. Ако някой е хомосексуален и не е семейен, въпросът е, ама сигурно ти не си хомосексуален, ти сигурно си хетеросексуален, ти просто не си наясно. Със себе си. Значи, аз мисля, че това е проблема в обществото, защото хората, които се опитват да кажат нещо гласно, да се опитват да обърнат тая монета и да кажат, чакайте, нали, никой не говори за това колко е разпространена хетеросексуалността. Има ли проблеми? Как хората, които са хетеросексуални, имат бракове? Как си гледат децата? Нали? А всичките тия въпроси се задават за хомосексуалните личности, нали така? Сега в България, ако си хетеросексуален и нямаш брак и деца, уверявам те, също ще бъдеш обект на доста нетактични въпроси. Ние имаме в себе си тази... Значи това ти е характеристиката за това, че ти трябва да се впишеш в определена система, в определена структура и ако не се впишеш, ти си вече, нали, проблем. Това ме води към следващия въпрос, като казваш да се впише в определена. Все повече млади хора избират да нямат деца. Чувам го вече и от близки мои хора, чието деца казват, не очаквай внуче, това е моя избор. Признавам, за мен това изглежда странно, но на какво се дължи този феномен според теб? Егоизъм ли е? Това е много интересно. Аз не мисля, че е егоизъм. Аз мисля, че всъщност младите хора сега са много усещат много по-остро световните проблеми. И за тях раждането на едно дете, те знаят каква отговорност е раждането на едно дете. Има много млади хора, и аз казвам млади хора, нали, до възрастта 45 години, нали, се сещаш, това малко абстрактно, да. Но те са загубили илюзията. За да си родител, нали, трябва нещо да те накара да си мислиш, живота ще е добър за това мое дете, нали, аз трябва да му подсигуря, и то не става дума да си подсигурил, нали, основата, нали, храна и покрив и образование и така нататък. Какво бъдеще ще осигуря на това дете? Какъв свят ще му дам на това дете? И това е, което младите хора се сблъскват сега. Нали, замърсяването е световно, политическата агресия е световна, идеологическата агресия е световна. И те нямат тая мотивация. Защо те трябва да раждат едно дете? Аз, нали, имам деца, имам близки, имам роднини, имам много хора, които казват, аз нямам желание да раждам дете, защото какво ще му дам на това дете? Един океан, който е пълен с боклуци, където рибите измират, нали, озоновата дупка става по-голяма. Ако не се изтребяме с атомните бомби, нали, ще се изтребям с идеологически офанзиви. И това нещо... И аз мисля, че тук проблема е как можем да задържим или да възстановим надеждата у младите хора. Защото само надеждата, нали, тази позитивна перспектива към живота може да ни накара да искаме да дадем живот на едно друго създание. Иначе хората ги е страх, младите хора ги е страх. Знаеш ли, за първи път виждам тази гледна точка. За мен беше по-скоро желанието да преживееш един живот, такъв какъвто ти си го представяш, защото детето го обръща по съвсем различен начин. Монетата я върти много бързо, когато се появи. Но наистина за мен е много странна тази тенденция, тъй като все по-често го чувам. И вероятно да, тази несигурност, защото пък в крайна сметка на никой от нас не е обещана сигурност в живота му и втори шанс. И много ми се искаше да обсъди с теб този въпрос, защото ти пък живееш в държава съвсем различна от нашата, но вероятно там такава тенденция също има. Има такава тенденция. Даже, нали, аз знам, че предишните генерации, не забрави, че това е страна, където е нали, страна на пионери. И предишните генерации, семействата са били с по 4, по 5 деца. Нали? Те и сега островитяните, маорите, те имат по повече деца. Но като погледнеш, нали, хората от европейски происход, вече децата са 2, 3, нали, няма така този демографски бум,
който, например, е бил точно след Втората световна война. Те даже така ги наричат baby boomers, защото тогава имало страшно много деца, които са се родили. И аз мисля, че това е основната причина. Нали, всички други фактори, финансови и така нататък. Да. Но, нали, ако си мисля за моята си младост, ние едно време ги раждахме бебетата и след това си мислехме къде ще живеем. Точно така. Аз мисля, че това е особено за първото дете. Ти наистина е скок в тъмното без парашут. Ти не знаеш какво предстои. Абсолютно не. И факт е, че света е в демографска криза. Да. Това не е само наш локален проблем. Не. Така че отговорите сигурно са много и от много страни и монетата може да продължава да се върти колкото си иска. Важното е да падне на правилната страна, която и да е тя. Която и да е тя, да. Мъжете или жените са по-отговорни към психологическото си здраве? Това е много интересен въпрос. Значи, ако говорим, нали, за стереотипи, аз мисля, че жените са по-отговорни. Защото мисля, че това вътрешно очакване на обществото, че мъжът трябва да е силната личност. Не само в семейството. Ти си момче, ние не плачем. Да, момчетата са момче, ние не плачем. Не знам дали много се бавиме с времето, но една случка. Отивам с моя внук в зоологическата градина и до нас един баща с детенцето си и ние сме при едни големи маймуни и тия маймуни издават много страшни звуци. И това момче се разплаква. И бащата казва, как не те е срам, бе, ти нали си момче, бе, момчетата не плачат. И аз бях с една приятелка и тя ми казва, ама ето ти имаш вече един клиент за бъдеще. Защото това е, нали, този стереотип. Но и проблемът е, че жените търсят повече помощ, но мъжете имат повече проблеми. И повече нужда. Повече нужда, повече самоубийства. Това е много сериозна статистика и е важно да се изговарят тези неща. Да, истина е, че ние напредваме във времето. Разговор е безкрайно интересен и ще го продължим. Но аз имам един личен въпрос. За какво мечтаеш? Освен за световен мир. Хванахме глобалните проблеми. За какво мечтая? Аз мисля, че като всички хора, аз мечтая да сме здрави. Да сме здрави. Това е най-важно. И мечтая да имам възможност да продължа да правя това, което правя, защото аз обичам това, което правя. Мечтая да има възможност да посетя други страни, защото много обичам да пътувам. 24 часа полет до България е дълъг полет, обаче ми доставя голямо удоволствие. Но най-важното е здраве. Здравето е най-важно. Какво би посъветвала Ваня хората, които ни гледат? На къде да погледна? Никога не губете надежда. Никога не губете надежда. Загубиме ли надеждата, сме загубени. И всеки ден с отворените очи имаме втори шанс. Това е. Всеки ден нова монета. Благодаря ти, желая ти прекрасен престой в България и благополучно завръщане. Благодаря много, беше ми удоволствие да участвам във вашия подкаст.